Здравейте, ето и втората част от нашото клипче, вече е обработена с преобразовател, който вниква вътре в порите. Ето е колата навсякъде. Шасито обработено, диференциала отдолу. Ще се повтори още веднъж с преобразователя, защото тук не е потъмняло. Трябва да потъмне. Реално погледнато 24 часа му дадат на този преобразовател. Ето тук трябва пак да се повтори още един път. Ето ходовата част. Навсякъде колата е направена. Така се прави антикорозионната обработка, а не да се пръска върху ръждата и да си мислиме, че нещо е направено. Това е от мен и от Forest Tuning. Пожелавам лек и успешен ден и приятна събота и неделя.